أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, слава на Аллах, Господарът на световете, онзи, който ни сътвори, без да бъдем нищо преди това. Онзи, който ще ни върне към живот, след като умрем, след като бъдем погребани и след като земята изяде нашите тела. Аллах Азza ва Джал е онзи, който е способният и който ще ни върне без съмнение отново към живот. Слава на Аллах преди всичко за това, че ни стори да сме мюсюлмани. От това, че ни стори да бъдем в тази прекрасна нощ, на такова прекрасно място, каквото е този дом на Аллах Азza ва Джал, тази прекрасна джамия, изпълнена с вярващи хора. Надяваме се Аллах Та'аля да ни позволи да намерим неща кадър и да се възползваме от нея. Амин. С позволението на Аллах Азza ва Джал, има лека корекция в програмата. След първия нощен намаз отново ще кажем няколко думи. 15 или 20 минути ще направите сир на Аятул Курси, за да може да има едно разчупване, да няма отекчаване. Но реших преди Таравих, в тази прекрасна нощ, избрах тема, която тема е необходимо да бъде говорена и да бъде разяснявана винаги, постоянно. Като че ли ние имаме пропуск в тази тема, защото сме се родили мюсюлмани, и повечето от нас са се родили мюсюлмани. И си мислям, че след като сме се родили мюсюлмани, това автоматично, алхамдулилlah, автоматично ни прави мюсюлмани, но дали е възможно пък да се отклоним от този път, който е ислям. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, всяко новородено бебе се ражда аля фатра, се ражда върху чиста природа. И тази чиста природа, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, е ислям. Тоест всяко бебе на земното кълбо, независимо какви са родителите му, се ражда мюсюлманин. После казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, неговите родители го правят или християни, или евреи, или огнепоклонни, или атеисти. Следователно, всяко едно бебе се ражда мюсюлманин, в чиста природа. Както мюсюлманите, така и мюсюлмани. Това само по себе си трябва да ни подскаже, че когато ние сме се родили мюсюлмани, това само по себе си не означава, че ще останем мюсюлмани до края на живота си. Ако не се поставяме, не се погрижим, да останем такива. Аллах Азza ва Джал в Коран Керим какво казва? Фа'лам аннаху ла илаха илля Аллах вастагфир ли занбик. Казва на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, заповядвайки след това има аз като общност, като умма, знай, о Мухаммад, знай, о мюсюлмани от Смолян и от целия свят, че няма друг Бог освен Аллах, вастагфир ли занбик, и моли прошка за греховете си, прави истигфар. Но тук Аллах Азza ва Джал в този аят започва с знанието, преди заповедта за дела, за работа. Казва знай, после прави истигфар. Защото в основата на всяко нещо е знанието. Човек не е позволено да върши нищо преди да знае защо го върши. Затова Аллах Та'аля заповядва на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, вижте, а оттам и на всички нас, да научим и да разберем, че няма друг Бог освен Аллах. Фа'лам аннаху ла илаха илля Аллах вастагфир ли занбик. За голямо съжаление, ако тръгнем по селата, мюсюлманските села в Смолянска област, и ако попитаме, ако направим една статистика, една анкета, не знам, социологическо проучване, и попитаме хората какво значи ля илаха илля Аллах. Според вас колко хора ще отговорят какво значи ля илаха? Според мен процентът ще бъде много малък, много занижен. А това нещо, уважаеми брати и сестри, ще бъде един от трите въпроса, които ще бъдем питани в гроба. Когато умрем, когато човек бъде погребан, веднага след като бъде погребан, още докато хората не са си тръгнали до гроба. Идват две разпитващи мелаики към Мункир и Некир и го слагат да седне умрелия и го
попита три въпроса. Първият въпрос е кой е господар на народа. Вторият въпрос е кой е религия и третият въпрос е кой е пратеник. Всеки един човек без изключение ще бъде питан тези три въпроса. Добре, тук следва въпроса, ако човек при живе не е знаел отговор на тези въпроси, дали ще може да отговори, когато е въпрос. От тук се връщаме към заповедта и знай, че няма друг Бог освен Аллах. Следователно всички ние сме длъжни да се ограмотим. Това е първото нещо, което трябва да научим с доказателства един път в живота. На всеки един от нас, без изключение, е задължен да знае ля иляха илля с доказателства. Това, че няма друг Бог освен Аллах, който да има право да бъде обожаван освен Аллах с доказателства, дори и после да ги забравя. Защото, уважаеми брати и сестри, в това знание, знанието за единобожието, за тавхид, не е позволено таклид. Или таклид това да бъде сляпо последване. Както е позволено, когато човек не знае да следва един от мезхебите. Ханафийски, маликийски и така нататък. Примерно видял си бащата и видял си дядо как се кланя и ти се кланяш по наследство. Това е позволено, ако нямаш за повечето хора е позволено, защото не всеки един е с такава възможност да изучи всичко с доказателства и с подробности. В това нещо учените позволяват да бъдат следвани други учени. Или да бъдат следвани бащата, когато видял бащата и как се кланя, да се кланя същите движения. Без да знаеш за всяко едно движение доказателството, защо правим същите. Но, уважаеми скъпи вярващи, в това знание, знанието за тавхид, за ля иляха илля, това, че баща ти я знае какво значи ля иляха илля, това, че дядо ти я знае какво значи ля иляха илля, на тебе също няма ти помогне, ако ти не го знаеш. Аллах Та'аля вижте какво казва фа'лям, заповедна форма, и знай, че няма друг Бог освен Аллах. Всеки един е длъжен да го знае с доказателство, че няма друг Бог освен Аллах, който да заслужава да бъде обожаван. В Коран Карим се съдържат тези доказателства. Инна раббакум алладhi халака as-самавати wal ard. Наистина, твой Господар, Аллах Азza ва Джалля, е онзи, който сътвори небесата и земята. Фи ситтати айям сумма става аля ал-арш, в 6 дена. Аллах Та'аля сътвори небесата и земята за 6 дена. После се възкачи на неговия трон. В друго знамение Аллах Та'аля казва, пояснявайки: "Уама масана мин лугуб", когато Аллах Та'аля сътвори небесата и земята, после се възкачи на трона, казва, че не ни засегна умора, както казват християните, че Аллах Та'аля сътворил небесата и земята за 6 дни, после на 7 дни се възкачил и се почина. Аллах Та'аля в Коран Карим казва: "Сътворихме небесата и земята за 6 дни и не ни засегна умора." Защото умората не е присъща на истинския Бог, на истинския Аллах. Когато истинският Бог, какъвто е Аллах, само единствено Той е истински Бог, на него не му са присъщи тези качества, като умора, като страх, като всички качества, които са присъщи на хората, които качества са нисши качества. Затова, уважаеми вярващи, това е първото задължение, което ние трябва да знаем. И знай, че няма друг Бог освен Аллах. Говорили сме и друг път, че ля иляха илля има 7 условия, които условия се съдържат в тази дума. И ако човек не е наясно с тези условия, не ги приложи, то неговото свидетелство с ля иляха илля е неправилно. И от тук ще попитате дали вярващите сахабетата по време на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям са ги учили тези условия. Да, те са ги знаели, защото когато са казвали думата ля иляха илля, те са разбирали прекрасно, перфектно арабски и са знаели какво произтича от тази дума. Затова Абу Джехл, когато отиде при пратеника саллаллаху алейхи ва саллям и му предложи пари, предложи му власт, предложи му жени, с цел да остави това нещо пратеника саллаллаху и го попита: "Какво искаш ти от нас?" Казва: "Искам от вас да кажете само едно изречение. Ля иляха илля." Ако бяхме ние, веднага ще да кажем ля иляха илля и всеки се прави каквото иска. Но не и те, защото те знаеха, че когато кажат ля иляха илля, разбираха в детайли, че това означава пълното отрицание на всичко друго освен Аллах. И отрекоха да кажем. Фа'лям аннаху ля иляха илля. Това от гледна точка на значението на тази дума. Ля иляха илля, превъзходството на ля иляха илля е огромно. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям в един хадис: в съдния ден, когато сметките биват гледани, ще дойде един човек и ще му бъде отворена неговата книга, неговите страници, които ги извършат с неговите дела,
които дела той е извършил през целия си живот. И когато бъдат отворени и разклани тези страници, ще стигнат до там, където стига погледа. Тоест толкова ще бъдат дълги, че няма да може да ги виждаме. И във всички тези страници ще бъдат записани само грехове. Грях. Никакъв грех. Този човек ще изгуби напълно надежда. И ще се отчаява. Моето положение е ясно, аз съм отчаян. Няма нито един грех. Всичко е грех. И в момента, в който този човек се отчаява, ще се провикне. Едно от мелайкетата. Има една хартия, има един лист, на който е записано едно изречение. Този човек ще погледне очито и ще каже: тази хартийка с това изречение какво би ми помогнало относно всички тези страници с грехове. А на тази хартийка ще бъде записано, че този човек в живота си един път е казал искрено от сърцето си, вярвайки, потвърждавайки думата ля иляха илlallah, изречението ля иляха илlallah. И този човек очуден ще каже: какво ще ми помогне това нещо? И когато бъде сложена тази хартия на везната, ще надлежи, защото с думите на Аллах, ля иляха илlallah, когато бъдат сложени в едната везна, нищо на света не може да надлежи в обратната везна. Думите на Аллах, ля иляха илlallah, са нещото, за което Аллах да се хвалил и небесата и земята, и заради което е изпратил всички пратеници. Имран ибн Хусейн, бащата на Имран ибн Хусейн. Имран ибн Хусейн е известен сахабе. Неговият баща един ден среща пратеника саллаллаху алейхи ва саллям и бащата на Имран е бил съпружаващ на това време. И пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, призовавайки към исляма, го пита: добре, ти служиш на Аллах, но съдружаваш с Аллах Теля. На колко Бога служиш? Този човек отвръща служа на 7. 6 на земята и 1 на небето. Имайки предвид, че има 6 символа, на които служи, и Аллах на небето. Вижте тук, съдружаващите в Мека не са били атеисти. Те не са отричали Аллах. Те са служили на Аллах, са вярвали в Аллах, но тяхното съдружаване, това, което ги изкарва от исляма, е било, че са съдружавали с Аллах и идоли, мелайки, пратеници и така нататък. Но те са признавали Аллах, те са казвали: ние вярваме в Аллах. Никой не е казал, че не вярва в Аллах. И затова пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, когато пита бащата на Имран на колко Бога служиш, той казва: служа на 6, на 7. 6 на земята, 1 на небето. Пратеника саллаллаху алейхи ва саллям продължава диалога, питайки го: добре, когато те сполети беда, към кого се обръщаш? Към тези, които са на земята, или към този на небето? Аз обръщам се към този, който е на небето. Тогава пратеника саллаллаху алейхи ва саллям попитва: не си ли неблагодарен? Когато те сполети беда, когато видиш трудността, когато бъде пред тебе зло, ти се обръщаш към Аллах и го зовеш предан нему в религията. Но когато си добре, когато всички ти е наред, съдружаваш с Аллах Теля в благодатство. Ходиш курбани на тези идоли и така нататък. Такова е било положението на тези хора. Аллах Теля в Коран Керим казва: وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. И ако ги попиташ, о Мухаммед, арабите, съдружаващите в Мекка, кой сътвори небесата и земята, لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, с потвърждение. Те непременно ще кажат това. Значи те са вярвали в Аллах. Но разковничето на проблема, съдружаването е било това, че шейтан успял по такъв начин да ги отклони, съдружавайки се с Аллах Аззаваджал, карайки ги да съдружават с идоли. Идоли, на които ние в днешно време се смеем и си мислим как може човек да падне толкова ниско, че да издела статуетка и да се моли на идоли. Не знам, може би до някъде са основателни нашите виждане, но вижте пак Ибрахим алейхи салам какво казва в Коран Керим. Всички вие знаете кой е Ибрахим алейхи салам, не? Приближение на Аллах Аззаваджал. Човекът, който е с неколебима вяра. Човекът, който бива хвърлен в огъня, заради това, че щупи всички идоли, и когато летеше към огъня, Аллах Теля заповяда на Джабрил алейхи салам да отиде при него и да го помогне. И в тези няколко секунди, понеже беше хвърлен много далече, заради огромния огън, който бяха напалили, и огромната температура, която разви този огън, не позволяваше на хората да се приближат към огъня. Ще ги изгори цялата топлина. Затова те направиха катапулт и с този катапулт го изстреляха към огъня от десетки метри.
И в тези десетки метри, в тези няколко секунди, в които Ибрахим алейхиссалам летеше в огъня да падне, да бъде изгорен, Аллах каза заповяда на Джибрил да ги пренебрегне. Джибрил алейхиссалам се отзова след кача, за части от секундата. Знаете, мелайките имат тази способност, дадена им от Аллах азza да се предвиждат много бързо. За части от секундата Джибрил алейхиссалам и когато бива в друг hadis, когато бива попитан, кога се страхувал най-много Джибрил алейхиссалам, един от тези моменти казва в този момент, когато Аллах Таала му заповяда да отида при Ибрахим. Защото ако закъснее с секунда или с две, Ибрахим ще спи. Отива при Ибрахим във въздуха, Ибрахим лети. И диалогът се развива във въздуха. Джибрил се показва на Ибрахим алейхиссалам и му казва: Аллах Таала ме изпрати да ти помогне. Искаш ли да ти помогна? Ибрахим алейхиссалам в тези секунди лети към огъня. Ние го бяхме почнем така. Значи ние го падаме от една шкафа в 2 метра, някой го каже: искаш ли помощ да дай? Джибрил алейхиссалам казва на Ибрахим алейхиссалам: искаш ли помощ? Джибрил му казва: ако от теб не искам. И продължава да ги говори. Искам, казва, само единствено Аллах, не искам да те нищо. Джибрил какво направи? Не иска. И Джибрил се тръгва. Тогава Аллах Таала рече: Господаря на вселената, господаря на всичко, който е сътворил и небесата, и земята, и огъня, и водата, и леда, той управлява всичко. Казва на огъня: куни барден на вселената. Казва, заповядва на огъня да бъде студен и приятен за Ибрахим. Отнема свойството на огъня да изгаря. Огъня се гори, виждаме пламъци, но Аллах се една заповед: бъди студен и приятен за Ибрахим. Отнема свойството на огъня да гори, да изгаря. Ибрахим пада в огъня, обаче ще има. И излиза. Какво това пование на Ибрахим алейхиссалам? За какво го разказвам това нещо? Защото Ибрахим алейхиссалам в друг аят казва в Коран Керим: Аллах Таала какво дова прави? Ваджнубни ва бания ан нa'буда al-аснам. О, Аллах, моля те да опазиш мен и моето потомство да не служим на идолите. Добре, Ибрахим алейхиссалам с такава силна вяра и упование, откъде на къде Ибрахим ще се страхува да служи на идолите? Това само по себе си трябва да ни подскаже колко е опасно това нещо. Шейтанът по какъв начин може да си служи с неговите клопки, за да ни отклони, да ни накара да правим сежде на идол, на камък или на върхова. Ние си мислим, че това нещо е смешно. Но Ибрахим алейхиссалам не си го мисля. Той е правил дуа Аллах Таала да го опази и не само него, но и неговото потомство. Значи не иска напътствие само за него. От тук може да извлечем полза, когато искаме дуа от Аллах Таала. Тази прекрасна нощ. Винаги, когато правим дуа на Аллах Таала, да не искаме само за нас. Да искаме за нашите деца, за нашите внуци, за нашите правнуци, които ще се появят, Аллах знае, може би след стотици години. Да искаме напътствие за тях, така както искаме и за нас. Казва шейх Ибн Баз рахимахуллах: всеки човек има нужда от напътствие. Независимо колко е учен и до каква степен е стигнал. Може да бъде най-ученият човек на земята. Всеки има нужда от напътствие. Защото заблудата е много лесна. Когато Аллах Таала не те запази, направи това. За първи път ширк, най-големият грях, най-големият грях, който Аллах Таала го споменава в Коран Керим, който ширк не се опрощава. Един от признаците на ширк, на големия ширк, голямото съдружаване. Когато човек съдружи с Аллах Таала нещо в ибадет или в сътворението, каже им друг творец освен Аллах. Или аз мога да правя съждение на друг освен на Аллах. Въпреки че прави заклани на Аллах, този човек автоматично излиза от ислама. И ако този човек преди да умре да направи тълба покаяние, не се върне в ислама и умре по този начин, неговото място ще бъде в джехенема вечно. Аллах пази. Аллах да Коран Керим казва: инна лазина кафару мин ахли алкитаби вал мушрикина фи нари джаханнама халидина фиха улаика хум шаррул бария. В сура Бейна. Наистина онези, които станаха неверници от ахли алкитаб. Ахли алкитаб са християните, които станаха неверници, които съдружиха с Аллах, които казаха Аллах Таала има син. Християните казаха Иса е синът на Аллах, евреите казаха Узейр е синът на Аллах. Онези, които съдружиха с Аллах азza ва джал, улаика хум шаррул бария. Те са най-лошите хора. Те ще бъдат вечно в огъня. Всеки един, който умре върху ширк, край. Неговото място е вечно в джехенема. И Аллах Таала в Коран Керим казва наистина: инна Аллаха ла ягфиру ан юшрика бихи ва ягфиру ма дуна залика лиман яша. Когато човек умре, ако има грехове много, има някаква надежда Аллах Таала да му ги опрости. Защото Аллах Таала той е всемилостив и милосърден, Аллах Таала той е съдник. Той се разпорежда с всичко.
Казва Аллах Таля, освен ширк. Ширкът не го прощава. Инна Аллаха ла ягфиру ан юшрака бих. Наистина Аллах Таля не го прощава да се съдружава с него. Но освен ширкът прощава на други каквото пожелава. Тоест Аллах Таля може да го накаже този човек за извършените грехове, може да му ги прости. Но ширк не е. Всеки един човек е длъжен да предупреждава първо себе си, своето семейство, своите деца това нещо. Защото ширкът ни е обхванал от всички страни, като диви кучета, които са надвиснали над нас и искат да ни разпасят. След малко ще дадем примери и ще видим как попадаме всички ние ежедневно в малкия ширк, без да се усетим. Защото пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва, е ширкул хафи, лекия ширк, който идва при хората, без да се усетят. Пратеника саллаллаху алейхи ва саллям един ден, когато беше събрал сподвижниците им каза, аз се страхувам за вас, че след моята смърт вие ще започнете да служите на идоли отново. Аз за вас не се страхувам, че ще се върнете отново този вечер, но се страхувам за вас от лекия ширк, който идва при извършителя без да се усети. И след малко ще дадем пример за това нещо. За първи път в историята, знаете ли кога се появява ширк? За първи път се появява ширк в народа на Нух алейхи салам, който народ бива унищожен с потоп. Самото наказание, което Аллах Таля го предлага към този народ, само по себе си трябва да ни говори за това какъв огромен грех се направи. Саллаллаху алейхи ва саллям, пратеник в хадис казва, между Адем алейхи салам, първият човек и първият пратеник и първият пророк, и Нух алейхи салам, първият пратеник, има 10 века върху тавхид. 10 века между Адем и Нух, които са били върху един Божие. Няма да чета. След като умират, след като минават тези 10 века, имало е 5 праведни мюсюлмани, 5 праведни човек. Аллах Та'аля в Коран Карим казва: وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَلَا يَعُوقَ وَنَسْرَ. И когато Нух алейхи салам отиде при тях и каза: оставете съдружаването, те казаха: не изоставяйте вашите божества и не изоставяйте Уад. Един от тях се казва Уад, другия се казва Суар, другия Яғус, Яук и Наср. 5 души, които са били искрени мюсюлмани, са служили на Аллаха за върже, без да го съдружават. Когато умират тези мюсюлмани, шейтанът идва при хората от народа на Нух в човешка форма. И вижте, шейтанът никога не идва при хората и казва: направи се ждема. Не, никога това няма да го чуете, няма да го направи. Той има тактика и той не бърза. Идва и казва: направете на тези петимата статуетки отвънка на улицата, скулптури. Когато ги видите с изваяни лица, когато ги видите, тогава няма да снимки, които са да бъдат сложени, и са ги правили статуетки. И когато ги видите тези статуетки, да ви напомнят колко бяха правени тези хора, вие да засилвате вашия инвалид. Казаха: добре. Направиха тези статуетки, минаха години, умряха тези хора, останаха техните синове и внуци. Шейтанът отново отиде при тях и ги накара всеки един да сложи в своята къща тези статуетки. Отново, за да им напомня. Вижте, не бърза шейтан. Когато минаха отново години, когато тези хора умряха, останаха техните внуци, тогава дойде шейтанът при тях и им каза: направете сърце на тези и те започнаха да се правят. Не директно. След време, когато умряха бащите, когато умряха детите, които знаеха, започнаха да правят сечде, започнаха да съдружават Аллах Та'аля с тези петима. Сториха ги божества. Уад, Уявус, Суар, Уанас, Уярук. Тогава Аллах Та'аля изпрати Нух алейхи салам и му каза: отиди при тях и ги върни към Божие. Нух алейхи салам остана при тях 950 години да ги призовава. И не повярваха в него освен малко. Казва 13 или 15 човека. За 950 години. Призовава ги и сутри, и вечер, и ден, и нощен, и явно, и скрито, и ги заплащат, и им обещава, че не приемат. 950 години. Само призив. А живота на Нух алейхи салам е около 1500 години. Аллах знае най-добре колкото за живота, около 1500 години. Само 950 години е призвал и колко живее човек. И тогава в Коран Карим Аллах Та'аля казва с думите на Нух: Аллах унищожи ги, защото тях няма полза. И те няма да родят друг освен неверни. И тогава Аллах Та'аля ги изпраща това огромно наказание, потопа и ги унищожа. Така се заражда ширк. И видяхме шейтана по какъв начин действа, по какъв начин работи. Мюсюлманин човек
който не се стреми да научи единобожието правило, не се стреми да научи правилника, не се стреми да научи условията на ля иляха илlallah и да запази ля иляха илlallah. Защото, както казваме, само по себе си ля иляха илlallah има нужда да бъде пазено. Със знание и с дела и ибадети. Защото делата и ибадетите са от вярата. Значи вярата не е едно самостоятелно отделно нещо, което да виси във въздуха, и делата са друго нещо, което да виси в другата страна. Вярата и делата са свързани пряко. Тоест, делата са от вярата. И ще ме попитате защо, какво е доказателство. Аллах Таля в Коран Керим казва, Аллах Таля не би погубил техния иман. Ама кан Аллаху лиудилля имана. Говорейки за времето, когато мюсюлманите са правили, когато са се хванали към Йерусалим, преди да бъдат обърнати където към Мекка, те са се хванали към Йерусалим, към Палестина. Това е било тяхното където. И след като идва заповедта за обръщането хората да се хванат към Мекка, започнали да говорят между тях и сахабетата, дали този народ ще ни бъде признат или ще бъде анулиран, защото ние сме се хванали 15 години или 13 години сме се хванали към Йерусалим и изведнъж се обръщаме към Мекка. Тогава Аллах Таля ни спасава този ред и казва, Аллах Таля не би погубил вашия иман, като нарича намаза, да нарича иман. Вяра. Това е едно доказателство. Друго доказателство, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, вярата е 70 и няколко части. Всички вие сте чули между тези. Вярата е 70 и няколко части. Най-високата степен е ля иляха илlallah, а най-ниската степен е човек да премахне от пътя препятствия. Рама или търхова. Като най-ниската степен на вярата, пратеника саллаллаху алейхи ва саллям го определя по този начин. Да премахнеш препятствия. Следователно, това не е убеждение, това е действие. Тоест, действията са от вярата. И минавам напред. Това, което ви казах преди малко. Дали ни е възможно да попаднем под ударите на ширка на съдружаването? Вижте, уважаеми брати и сестри, съдружаването се дели на две, както казвам, съдружаването се дели на две части. Едното е голямо съдружаване, което не бива опрощавано от Аллах Таля и което проваля всичките дела. Тоест, ако един човек 60 години, Аллах да пази, е кланян, провел, ходил на хадж, изведнъж направи ширк, всички тези дела, които ги е правил за 60 години, са анулирани, изтрити. Нищо не мислите. С това се характеризира големия ширк. Първо, че не се опрощава от Аллах Таля, ако умре, да се направи добре, и че аболира всички дела. Това е големия ширк. Другия се нарича малък ширк, но думата малък нека да не ви заблуждава. Малкият ширк като степен е по-голям, като грех е по-голям от големите грехове. Тоест, ако човек направи малък ширк, е по-грех, отколкото да пие алкохол, или да прави прелюбодеяние, или да е велик. Защото е ширк. Ширк е най-големият грех. Макар че се разделя на малък и голям, така наречения малък ширк, за който ще дадем примери след малко, е по-голям като степен от големите грехове. Като малък ширк може да кажем, пратеника саллаллаху алейхи ва саллям определя, давайки пример, че малкият ширк в един от случаите го определя като показ от стрия. Когато човек се кланя и усети, че някой влезе от хората, които са с положение, независимо кой, този човек започне да украсява своя намаз с цел да се хареса на този, който влиза. Онзи, който влиза да каже, маша, колко се кланяш. Или ако един човек чете Коран Керим и влезе някой, да започне да украсява, ще полуга Коран Керим. Това се нарича показност. Или показност, когато отклониш част от ибадета, който трябва да е единствено и само за Аллах да е чист, само за него и го отклониш със съзнание. Това е едно от нещата. Другото нещо е, когато човек сложи мартеница. Мартеница са страшно разпространени. Когато е месец март, още в февруари, хората слагат бял и червен конец, разчитайки, че това нещо ще ни помогне. И тук е тънкият момент, който всички ние трябва да повторим. Ако човек сложи мартеница, или независимо дали мартеница, каквото и да е, мога да дадем пример с нея. Ако човек сложи мартеница и разчита, че тя сама по себе си носи полза и вреда, това е голям ширк. Излиза от исляма. Макар че е сложил само конец. Ако разчита, че сама по себе си тази мартеница или този конец носи полза или вреда, излиза от исляма. Но ако мисли, че тази мартеница или този бял и червен конец е причина за нещо, това вече е малък ширк. Не излиза от исляма, но също е на върху голямата полза. Доказателството за това, един ден пратеника саллаллаху алейхи ва саллям вижда един човек от арабите, който е вързал метална веришка на ръката си. И го пита какво е това. Казва, я Расулаллах минал вахи. Казва пратеник на Аллах от слабост. Този човек е имал някаква
болест по ръката, която карала неговата ръка да бъде слаба, няма да сила по тази ръка. И каза, я Расулаллах, сложих тази гривна, за да може да ми заздрави ръката. Вярва ли се, че това носи полза? И пратеника саллаллаху алейхи ва салям казва махния, защото кълна се в Аллах, че ако ти умреш и тази гривна на твоята ръка, никой няма да се получиш. Ти разчиташ на това, ти помогна. Разчита на Аллах за вържа. Не дай да слагаш конци, не дай да слагаш муски, не дай да слагаш нищо. Разчитай на Аллах за вържа. Онзи, който е вече жив и не умира. Като примери ще дадем също така за малкото съдружаване, човек да се закълне в името на друг, а не в името на Аллах, което е напълно забранено. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва салям, не дайте да се кълнете. Не дайте да се кълнете постоянно. Кълна се това, кълна се това. Но ако се наложи човек да се закълне за нещо, то нека да е в името на Аллах. Нека да каже Аллах. А не в нищо друго. Не както примерно някакви хора се кълнат в децата, кълнат се в хляба, кълнат се в не знам си какво. Ако човек се закълне в името на друг или на друг, а не в името на Аллах, това е малко съдържано, малко. Като човек да каже кълнат се в пратеник. Много често се използва това нещо в Египет. Хората така го използват. Военни. Този лог означава кълнат се в... Или валкяба. Преди се казвали кълнат се в Кяба. И пратеника саллаллаху алейхи ва салям ги коригира, казвайки, кажете кълнат се в Господар на Кяба. Уараб бил Кяба. Това е вредно. Друг пример, който може би много от хората да попадат, е да кажа, разчитам на теб. Това всички може би го казвам. Да каже един човек на друг, разчитам на теб. А правилното нещо е да каже, разчитам първо на Аллах, след това на теб. Вижте, ние не можем, затова казва пратеника саллаллаху алейхи ва салям, нещото, което най-много се страхувам за вас, това е лекиче, защото идвам при извършителя го, така влизам в него, че без да го усети, какво го казва. Разчитам на теб. Това е в думите. Той човек няма в предвид, че разчита като на божество, но в думите човек не може позволено да каже директно разчитам на теб. Трябва да разчитам първо на Аллах, след това на теб. Забранено е да каже уповавам се на теб. Дори е забранено да казва уповавам се на Аллах, след това на теб, защото упованието е от делата на сърцето. Човек е необходимо да каже уповавам се на Аллах или уповах се на Аллах, да това е Аллах, след това да упълномощих за елеки после. Друг пример, ако човек каже, нямам си никой друг освен теб. Много често се използва. Нямам си никой друг освен теб. Къде съм Аллах? Правилното да каже, нямам си никой друг освен Аллах, след това теб. Ако иска да казва какво значи. Но да каже, нямам си никой друг освен теб, съдружа, къде остана Аллах? Нямам си никой друг освен Аллах, след това теб. Ако не беше ти, ще да стане елеки после. Ако не беше еди кой си доктор, ще да стане еди какво си. Ако не беше това,